Антуанета и Валери до сега са правили 5 опита да имат бебе. Теглили са дори банкови заеми, за да финансират 2 от инвитро процедурите. Сега изплащат кредитите и затова няма как да теглят нов заем. Но това не е и нужно. Цялата димитровградска общественост се ангажира да им помогне. С съпруга ми сме заедно малко повече от 5 години. Имаме много добър семейен живот. Има много любов в нашето семейство. Единственото, което ни липсва, това е да имаме свое дете. Но пък тази любов е толкова силна, че ще ви помогне това да се случи. Вярваш ли? Вярвам, да. И силно се надяваме. И любовта е подкрепата на близките, приятелите, които са с нас в нашата борба. Разкажи ми, ти си минала през ада на тези процедури на неуспехите. Какво струва една такава процедура, не като пари, а като емоции? Като емоция струва много. Особено когато опитът е неуспешен, болката е много голяма. Но пък винаги остава надеждата за следващия път, ще успеем. Аз съм сигурна, че сега ще успеете, защото целият град е зад вас. Какво искаш да кажеш на тези хора, които са готови да ви помогнат? Искам да им благодаря от сърце за тяхната подкрепа и доброта към нас. Защото до сега с доста хора смея да твърдя, че сме се видели. И единствено и само разбиране има от тяхна страна. Смисъл, имаме подкрепата от тях. Не зная доколко съм силна, само че сбъдването на нашата мечта дава много сили. Зная, че не сме единствени, зная, че много двойки има с нашия проблем и бих искала малко повече да се говори по тая тема. Няма нищо срамно, няма нищо страшно в това. Едно семейство да иска свое дете и да се бори за сбъдване на това желание. Антуанета вярва, че мечтата й ще се сбъдне и тя ще бъде добра майка съвсем скоро. Кураж й дават десетките димитровградски изпълнители, които участват в благотворителния концерт безвъзмездно. Освен хилядите, които ще бъдат зала Младост на 21-ви, семейството вярва, че още десетки хора ще се притекат на помощ, като дарят пари и подарителската банкова сметка.